Това тръгна. То ще какво става, Батко? Ама те да ми видяш, Мико. Чакай да видим. Леко, спокойно. Спокойно, пускай аванс. Ще цялата кобра маня за токи, ти го правя. За токи, викаме ти правя цялата кобра. Това е гол, Мико. Гол, где го видя? Нема. Държи деба, майко му, ще навием малко аванс. Ти не го отпускай въобще, постоянно върти, макар да са аванс. Макарата си превърта. Нека де, по-малко, тя превърта по-малко. Добре, ще аз взема кепа, Мико. Не, рано е, Мико, много отвъртава, половината макарами е. Половината макарами е, рано е. Не го отпускай, че ще вземе да фане някъде с задовете и айде, това е прокулю. Така, дай, малко стъка напреде. Така, опой. Намали аванс. Давай. Тръгнате са. Идва. Помори го малко, няма кой да бърза. 10 минути ако се види. Идва. Така, дръж го винаги живо, това, дръж го винаги отпусни го, да. Отпусни го, че ще скъса. Дръж го напрегнат винаги и го отпускай по-малко. Идва. Това ми взема половината макара, Мико. Колкото го мориме това. Навъртай. Обирай постоянно, Живката гледа да риш на такава изпънта. Дължи му, ама той е голем, не е като тоня, байо да знаеш. Това не е като тоня. Ovo je голям, 10 кила да е, айде голям. Не знам колко голям да е. Колко голям, 10 кила. Ще го събере ли кепа, Не знам. Кепа ще го събере. Ти спокойно са, не се напъвай. Ама ръката ми се измаря. Се измаря са, ти какво искаш? Нали кеф искаш, ай са кеф. Гледай къде ти върви жилката. Жилката ми върви. Използвай, използвай гъвкавината на пръчката, изпъвай, не само с макарата. Голям ще да е, голям. Ама закачение е хубаво, само да не се откачи, да не скъса. И да не отвори куката. И как тръгна аванса хубаво, браво. Да, тръгна. Та върви на тука, Мико. Нека. Готви се. Чакай! Оловото е. Ти ли си? От ти си опрето вътре, стой, огромен е, бе. Чакай, сега какво правим? Сега какво правим, не знам, това е гол. Чакай, мини отдолу. Чакай сега пак. Кепо, бе, тук съм го довлекал, мотаме яката обаче. Ти ли ме? Чакай малко, човек. Добре, бе, чакай, че... Оставя парачето. Ще го остава. Го е бавил на блико, бе. Добре, бе, чакай да си остава. Въйцата, човек. Скъса, бе. Няма скъса. Къде го? Откачи се. Откачи се. Не, там е. Браво, байо, огромен заед. Шестак, заед. Голям и това. Голям бе, нема негота мапка. Голям бе, аз ти казах, бе, байо, гол е. Позначи гол е. Гол е. Байо, си бе. Имам това, човек. Браво, Ашко. Браво. Откачвай си го. Yes! Откачвай си го, се събрат ще въйти ти да тега. Браво, и хубаво. Опа, бе, Добре. Го се откачил, бе. То не ме откачам. Дай клещите. Ето клещите. Това. Готов. Чекай да го изпуснем. Това е бачи. Ще ми щупи кепа, това е 10 кила шаран, човек. 10 кила шаран. Да го вземе да изпея, ще го напуска майчината. 10 има, да. Има, бе, човек. Дигни го. Айде да видим са, бако точко ще фаната. Айде да видим са. Браво. Браво, бачо. Номер 1, байо. Така, браво. Добре, спирам видеото. Спирай го.